Здравей, любов моя! Вълнуваш ли се? Днес се чувствам различно. Усещам толкова много любов. Любов, която копне и чака теб. Днес е денят, за който мечтаехме толкова дълго. Денят, в който ще се вречем един на друг. Аз, Калин, Аз, Магдалена, заклевам се пред Бог, пред нашите родители, кумове, близки и приятели, да те обичам, моя любов, да те обичам, моя любов, сега и завинаги. сега и завинаги. Обещавам ти, че ще бъда до теб във всеки един момент, в радост и в тъга, в успехи и в предизвикателства. Заедно ще създадем дом, изпълнен с много любов, смях и щастие.